Преди да се родя, къде живях? Начертах ли план преди да дойда тук? Движа ли се днес по този план? Или кривнал съм насам или натам? Няма нужда да ми казваш целия маршрут, но поне ми подскажи пътеката и дали изобщо съм в правилния рейс. Да сляза ли от него, да тръгна ли пеш, на къде да ходя, как да разбера, ако нямам аз компас в своя десен джоб. Това тяло, този тези таланти, това е моя душевен парфюм. Този миг е всичко, което имам. Себе си откривам постоянно. Какво да правя с живота си, къде да ида, какво да науча, какъв да бъда, когато съм никой, как да бъда някой, след като съм всичко, всичко или нищо. Нищо или всичко, всичко или нищо. Преди да се родя, къде живях? Начертах ли план преди да дойда тук? Движа ли се днес по този план? Или кривнал съм насам или натам? Или кривнал съм